Станка Петрова е на 45 години и по-голямата част от тях прекарва в домове за деца с умствено изоставане. От 9 години е в защитено жилище в Добрич. Преди 2 години с помощта на Българска асоциация за лица с интелектуални затруднения и Фондация Свети Николай Чудотворец, запрещението над нея пада. Сега Станка може да прави всичко, което правят свободните хора. Работех 2 години на Бялата лагуна, сега тази година ще работя пак за 3-та година. Добре, дават ни заплата, ваучери ни дават за храна. Всеки месец са добри условията. Шефовите старшите са доволни от мен. Пивам се от 2 години, приятел. По пилотен проект за изграждане на подкрепещи мрежи около лица, поставени под запрещение или в риск от запрещение, Станка е подготвена 2 години за свободата си, която е съпътствана от непознати за нея отговорности. Така заработихме заедно с Станка, вече малко по-сериозно. И това доведе и до момента, в който решихме, че тя е достатъчно готова да се яви в съд, за да бъде отменено, да направим поне опит да бъде отменено нейното запрещение. Това се случи преди 2 години. В един майски ден съдът решава, че тя може да бъде пълноправен член на обществото. Днес Станка има работа, приятели, любим и бъдеще, в което мечтае да запази цялото това богатство. По данни на Правосъдното министерство към 2016 година 7000 лица са поставени под запрещение и са лишени от права. Още тогава в парламента е внесен проектозакон, който да отмени стария архаичен механизъм на безсмислено ограничаване на хората с ментални увреждания, но и до днес той не е приет. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор.